Здравейте! Ние сме Drive Smart и днес ще ви покажем топ 5 причини, за които хората се скъсват на изпит по кормуване. И разбира се, как да ги избегнете. Ако искате и вие минете вашия изпит без проблем, гледайте видеото до края. Една от основните причини е липсата на основни знания за природа. Ако не знаете какво означават знаците, кое е предимство или правилна маркировка, изпитът е труден за вас. И тук давам един съвет. Чете тестовете и винаги визуализирайте различни ситуации на пътя. Например, когато видите знак стоп, винаги спирайте и преправите двете посоки. Една друга основна причина са грешките при маневриране. Това може да се направи завой, паркиране или движение назад. Много хора се паникьосват и това, което правят, е да тръгват твърде бързо или пък завършват кормилото неправилно. Тук съветът ни е да практикувате на празен паркинг бавно и спокойно, докато усетите колата. Третата причина е несъобразена скорост и опасна дистанция. Ако се движите твърде близо до друг автомобил или човек, това е грешка. Съвет: дръжте минимум 2 секунди дистанция и контролирайте скоростта според обстановката. Предпоследната причина е лошото управление. Неправилно ползване на съединител, газ и спирачка. Дори леко рязко спиране може да ви коства точки. Съвет: упражняйте гладко управление дори на празен път, за да свикнете с колата. Последната причина е паника или забавяне на реакциите. Много хора блокират, когато видят очаквана ситуация на изпит. Съвет: дишайте спокойно и мислете преди движение. Най-вероятно се справите е чрез практика и доверие в себе си. Това бяха топ 5 причини, заради които хората ги изкъсват на кормове. Ако следвате тези съвети и практикувате, шансът да минете изпита е много по-голям. Харесайте видеото, абонирайте се и спорете с приятели, които ще имат изпит скоро. Успех!